Здравейте, приятели! Аз съм Мишел, вие сте Mini Studio и в днешното видео ще направя анбоксинг и ревю на тази червена спортна Lego City кола. Така че хайде да започваме! И така, приятели, така изглежда самата кутия отпред. Това е отзад. Комплектът представлява червена спортна кола, като е включена само една минифигурка. Доста готино изглежда ето тук на картинката. Има и смартфон. Да, това е за относно самия комплект. Това съдържа 109 части са за тази кола, наистина. Струва ми се твърде много, не ми изглежда като са 109, все пак кутията е доста малко, вижте сравнение с пеята ми. Да, доста малко е кутията. Очудвам се да има 109 части, но да. Хайде да започнем с разпаковането. И така, след като построих колата, така изглежда, наистина доста е готина. Ето и фигурката. Държи и смартфон. Доста добре принтиране, доста детайли в приложенията има. Ето така изглежда зад фигурката. Има кожено яке и отдолу е с някаква червена риза на цветя. Фигурката има и очила, не знам дали забелязвате, слънчеви. Наистина е доста свежарска, доста готина, много ме кефи. Така че хайде да преминаваме към самата кола. Червена е. Отпред е направена доста интересно с тези леко скрити фарове. Наистина много ми харесва. Прилича малко на Porsche, тъй като, знаете, те имат тази типична заоблена форма отпред. Доста готино, наистина. Ето тук имаме интересни също врати. Добре са направени, добре са измислени. Кефи ме. Стъклото е тъмно, не е обичайното светло-синьо прозрачно стъкло. Това също е готино. Джантите на колата също са черни като гумите. Това наистина много ме кефи. Харесва ми. Готино е. Отзад задницата не е кой знае какво. Просто имаме два скрити стопа. Не знам дали се вижда хубаво. Не е кой знае какво, но да, не е зле. Не е зле. Все пак е малък комплект. Това би трябвало да са ауспусите. Да. Задницата просто. И тя е готина, но определено отпред и отзад колата е по-готина. Също така колата има и багажник, което ме очудва. Не очаквах в комплект за 5 годишни 5+. Ето вижте, 5+ е. Да сложите и малък багажник. Наистина очудвам се.
Като в багажника имаме препарат за почистване на кола и гъба, естествено. Багажника е мъничък, но разбира се, когато искате, може да напъхате и главата на човечето вътре. Супер! Сега фигурката няма глава и не може да кара колата, но все пак главата е в багажника, така че всичко е наред! Да, просто се шегувах с това последното. Пълен абсурд. Не слагайте главата на човечето в багажника. Човечето, фигурката ще бъде обезглавена. Няма да може да си кара колата. 2000 years later. И така, това беше ревюто от мен. Благодаря ви, че гледахте до край. Не забравяйте да лайкнете видеото, да се абонирате за канала и разбира се, да напишете коментар какво най-много ви е харесало и какво искате да е следващото видео. А от мен, чао!